Искаш ли да откриеш? Чисто ютубър вече, колега. Да, аз какво ли не съм. Значи, може да направиш предаване. Ето, това е следващото. Между другото съм си го мислил някакво такова. Ама трябва да имаме така да сме двамата да си говорим. Много ти благодаря първо, че ме покани. Трябва да открием първо. Да. Здравейте, приятели! Вие сте в канал на Алпер Чочев и ние сме... Как се води рубриката? Не знам, нямаме рубрика. Реагира на стария. Реагира на стария. Винаги съм се мечтал, тайно като съм гледал. Нали, някои хора тайно гледат някакви други неща и мастурбират. Аз съм се тайно гледал, без да мастурбирам. Да ме покани. Можеш. Според мен поне си пипа малко. Да ме покани, с него се познаваме. Виждали сме се един-два пъти, обаче аз ще почна, защото говорим все пак за теб. Здравейте, приятели! Виж тук, или да почна по мой начин. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, днес ще ви срещна с едно прекрасно младо момче. Може да е нещо като син ми е. Едно прекрасно младо момче, което искам да ви кажа, че може би този епизод искам да направим от 2-3 месеца, защото аз буквално просто цъкнах в едно видео в YouTube и ти си моето откритие на десетилетието. И ще кажа що. В годините има много хора, които просто ги знаеш, те са популярни, интересни са, но почваш, не знаеш много за тях или просто не си сигурен какви са като хора, нали? Има така. И като почнах да го опознавам, разгледах неговия YouTube. За един ден ти изгледах всичките видеа. Ма на сериозно ли е това? Сериозно е, човек. Тук седнах и почнах. Различни емоции. И днеска ще ви разкажа една прекрасна история за едно момче, бедно момче, което постигна американската мечта в България. Как го каза? Звучи ли добре? Уникално, даже малко сега ще се изчервя, защото аз съм доста срамежлив, обаче пък не се идва с празни ръце. Ама чакай ти от сега ли? От сега да. Не, то е нещо символично. Злато. Една икона, която искам да се сложи тук в студиото. Тя в принцип е светлина, защото аз съм много вярващ, ще говорим по-нататък в видеото, да ви пази студиото, да пази теб, семейство и на целия екип семейството да пази и да сте живи и здрави. Навсякъде, където отида, не обичам да ходя така с празни ръце, затова малко обаче наистина е от сърце. Жестоко. Ще я сложим. Някъде е така да си имаш, нали, да възакриля всичките. Чакай, аз имам подарък. После това, аз искам да си го дам, да знам. Колко си миличък. За мен голямо удоволствие и чест да ви представя Кристиян, най-големия. Здравей, брачото. Как ще майката на тебе към? Кое е най-големия провал? Без да казвам на режисьорите, без нищо направо идва и към позиция. Чак си написал номера отзади и продава. Аз съм губил 100 за един ден и лягам след обед и почивам с път. Аз се вълнувам всеки път, но аз си купувам за мен тия коли. И затова... Кой е бизнес или начинание, което си тръгнал, но не е станал? Нямам такъв. Примерно ти си искаш да сключиш договор с Господ, но има хора, които сключват с дявола. Това е разликата. Много си миличък. Мерси. Не, аз съм чистичък такъв, смисъл, чиста душа и... Вярно. Как си, моето братче? Ами, слава на Господ, добре съм. Всичкото ми наред. Поработваме, знаеш. Много работа, бе, брат. Има работа, да, работи. То виж, който иска да се търси, винаги ще намери работа да работи. Ще ме вземеш и при теб на работа. Търси ли някакъв човек, някаква позиция? Не търся, защото целият ми екип вече е от много отдавна е изграден, структуриран, но ако някога нещо се наложи, винаги моите порти са отворени за теб. Що ден и нощ автогрупа е в София? Да направим едно в Севлиево, да направим. Много са ме питали, между другото, за Варна и за Пловдив дали няма да отворя, обаче за момента, в смисъл, нали, лека по лека, аз съм на мнение, че всичко, което става постепенно, е много по-издръжливо във времето от всичко, което идва много набързо, според мен свършва много набързо. Където пишат примерно и в TikTok и в YouTube един ден с мене, днеска мисля, че ще стане много готино видео, имаме много експлозивни коли, които ще... Аз искам да ти кажа, много разсъждавах върху това, когато се готвих за тебе, точно за TikTok, ти какво направи. Искам да ти кажа, ти направи нещо, което след това всички почнаха да купят. Абсолютно пиле, боядисва, дрехи, абсолютно всичко. А този ред на мисля така една смешна ситуация. Пих едно кафе в Пловдив с едно момиче, където се занимава с дрехи. И нали отиваме нещо като първа среща, не точно първа среща и така тя вика, ти ли вика бе? И аз казвам, да викам, аз и в TikTok си продавам колите, защото той телефон ми седи така и някакви известия излезе. Тя в TikTok, нали, едно друго. Трето, Петър, един вид, че погледна супер несериозно на мене с това. Пак аз не продавам само в TikTok,
но вече като го има, на мен ми хрумна идеята да го направя и викам, да, аз продавам в TikTok. Тя, нали? И сега, тук при няколко седмици отварям, сутринта, докато си пия кафето и гледам на лайв, чак си написала номера отзади и продава Анцунг, ериска като са Анцунг, ериска като тая рокличка толкова, на лайв пишете М размер, L размер, викам, гледай хората какви са. И като праща роклята и подаря един лек автомобил, злато и това що го правиш? Що го правиш? Ти даваш супер много на хората. Аз като гледам ти какви им, защото ти им даваш не само емоции, но ти им даваш много други неща. Но откъде, защо го правиш? Веднага ти го казвам, аз съм го споделял по принцип това нещо. Аз съм израснал наистина нормално семейство. Не мога да кажа, че съм израснал бедно семейство, но супер нормално семейство, но примерно не съм имал бегач, нали, колело. BMX бегач. Такива не съм имал съм балканчи, нали, по-така скромно. Ама имаше ли облегалката с голямата седалка? Не. Другото балкан. Веригата превърташ колко съм се пребивал, както и да е. Винаги съм се молил, наистина това с Господ, защото много често го споменавам. Майка ми така е много вярваща и винаги Господ е бил в нашето семейство. Да. И казват, който е безгрешен, той първи да фърли камък. Аз не съм безгрешен, всеки ден правя грешки. Нали, всичко, което правят нормалните хора, го правя и аз. Но се старая съм по-добър и винаги като съм, защото аз от малък съм искал, нали, съм имал страст към автомобили и към такива. И съм казал, Господи, винаги така казвам, някакси едно си говоря с него. И му казвам, ако ми дадеш това, аз ще правя това за хората. В случая да сбъдвам техните мечти, доколкото мога. И то просто лека по лека. И няма да забравя една случка от една много луксозна автокъща. Бях купил една кола. Директно я видях и отидах и я купих с цел да се препродавам. Обаче тя между Шумен, по средата на пътя ме остави скоростна кутия, направо. Нямам пари. Наистина нямам всички си пари. Дадах. Аз съм малко рисков играч тогава. И за клиента седях, бях много щастлив и само викам, Господи, нали, моля те, ако искам да имам автокъща, да помагам на хората с каквото мога. Нали, ще правя всичко за тях. И с години усърдна работа това се случи, но мога да кажа, че има и плюсови и минуси в това, защото много хора не го и оценяват, да ти кажа. Щастие. Аз се вълнувам всеки път, аз си купувам за мен тия коли. И затова винаги като избирам нашите коли, защото те са подбрани наистина супер грижливо. А добре, дай да почнем за ранните ти години. Ти си родом от Шумен. И какво беше като дете? За какво мечтаеш? Какво правиш? Ти викаш сега на 13 години коли си продавал. Или... От 13, не на 13. Да. Даже гледах там, че си продавал и то бакър, се влюбвам, викаме бакър, ама и всякакви такива неща. Откъде идва, какво си правил като цяло? Ами, ние сме момчета, компания 4-5 момчета, където така сме си били много близки. Тренирахме борба тогава и лятото просто, нашите са на работа, ние някакво правим. Ставаш маеш 2 филии. Нали, такива бяха времената и вземи с колета, ама другите са шматкат, пък ние искаме пари. В смисъл такъв, аз винаги някакси така ми е било страст, баща ми лека му пръст беше началник на енергото в Шумен и аз съм израснал покрай по-станции и такива неща, знам толкова високо напрежение, къде, що може да се пипа. И той като за първи път любовта ми към цветните метали тръгнал от там, той беше останал някакви такива, ги носеше от някъде. Ма тия малки такива, разбираш, кой, за да не ми дава пари да ме учи на труд, вика, ето и сега си рееш ножовката и после ще ходим, ще ги предадем едно друго. Палеше ли го да изгори това? Не, с ножовката. Не е ли по-лесно да чакай да ти кажа, стига до там. Обаче аз така продавах малко по половин килограм, 1 килограм, той ти е за деня, може да си купиш сладолед, може да си купиш там ледено сокче и такива работи имаше. Обаче моята глава работи, много често моите колеги и приятели казват, че моята глава работи 2 им полукълба от мозъка, не само половината ми. И аз казах, какво се занимавам, като аз мога да взема много повече кабели, мога да такова, тук ще режа. И на следващата година играем на жумешка, няма да забравя. И в един такъв завод беше. И той е минал отдавно, защото го няма завода. Един кабел ме изпадка в главата, така ме удари и аз само гледам и такъв кабел. Приключи жумешка и всичко, дърпам ги моите авери. На другия ден с ножовки, с ръкавици. Ама той е изоставен, нали, държа да кажа, че е изоставен. Няма сод, няма такова, ти там кошари спяха и всякакви такива. И съответно едно такова парче кабел, тежеше около 4-5 кг. И беше 8-9 лева цената на килото. Няма да влизаме тук в детали колко съм изнесъл и какво съм направил, но ще го кажем така, че кошарите след един месец, защото това беше всеки ден, кошарите след един месец вече бяха с найкови, пуми и всякакви такива, заклеям се. Направих най-голямата скара в квартал Тракийски, той е в Шумен.
като купих 8 скари, в смисъл наистина. Като бизнес? Купих 8 скари и ги вързах с разклонители и купих около за 3000 лева кефтета и кебабчета. В смисъл такъв. Да черпиш. Има хора, да. Има хора, които в смисъл могат да го потвърдят, че не говоря измишлотини в момента. А това на колко години си? 14-15 вече карам. Ти си надраснал времето си. Ами да. Аз викам, батко, колоста, кебабчета не раздават тук! Приятели, прекъсвам това видео, за да ви кажа, че има решение на проблема, когато казвате тия думи. Бате, какво да му подаря за рождения ден? Нямам идея! Както ви обещах, имам решение. Време е да ви разкажа повече за бокси кутиите на makaron.bg. Те направиха кутии, в които събират абсолютно всичките си преживявания. Имат кутии за всичко и за всеки. От екстремни спортове и гурме вечери до приключения след природата, спа процедури и романтични нощувки. Вземи някой от тях от сайта на Makaron.bg и използвайте моя промокод ALPER10 за 10% отстъпка. Или, ако е в последния момент, отидете в обектите на Book Trading и Orange, там ще ги откриете. За повече информация цъкайте долу линковете в описанието. Благодаря. Знаеш какво, искам да ти подаря нещо, което даже в един момент ще си отпечатам още едно, за да когато ставам сутрин да те целувам, за деня да започва с теб, така да правя... Ще трябва да търсим кола. Ти си страхотен, Я да видя какво се направя. Моите приятели от Карикатура БГ, това е, аз ти предлагам сега да станем съдружници. И в Севлево да отворим, аз ще почна да тренирам, същите татуировки ще се направя като тебе. Това е уникално. Виж, тук даже по тяло, той даже са копирали едно и също тяло, просто... Да, ама виж как са направили скъсаните дънки, широките. Ма ние верно си мязаме, между другото. Аз като съм скъсал коса, защото тук са взели откъдето съм скъса, виж даже прическите и брадите. Благодаря много и на Карикатура БГ и на тебе, наистина ще се сложа в офиса, даже после ще направя снимка да видиш или утре като отида в офиса. Тук ли да оставя? Да, снимам. Сега имаме още 3 часа. Коментар, леко напомпен, силно желан. Направи и ти се го използвам. Добро е. Да, е добро. Ако искате вие да така зарадвате някой, Карикатура БГ, ALPER10 за 10% отстъпка, така и ще спестите парички. Много яко, наистина, благодаря. Ти е много уготен. Аз искам и на мен да ми отпечатате така и аз ще се сложа тук в студиото и наистина ще целувам. Докато не го взема кола. Ти си страхотен. Аз ефтина кола искам, аз семейна кола. Ще вземи? Помисли, ама ще си платя сега там. Прехвърлянето ще го платя. Ще го измислим. А колата? От първият ти дед викаш с колите? Първата ми кола, която си купих, беше Volkswagen Polo. 1000 кубика XXL зелено. Ние си я къпех зимата с то навънка сняг, студ, аз излизам с гъбичката, търкам се, такова. Карах и между другото карах 2 години, защото аз тогава вече си почнах и да си уча, са вече съвсем други работи и после то виж какво нещо е силата на мисълта, колко е важно човек кога иска нещо с много чисти мисли и с душата си и с сърцето си, исках една S-класа. Аз исках старата тия мечоците, сещаш ли са, примерно? Викам да се събера пари, сато и лято в Гърция ще работя, те да се събера. Всеки божи ден лягах с тая мисъл. Ама отиди в Гърция? Да, защото аз съм и наполовина грък, в смисъл такъв, имам гръцки, такова и ходих да работех, скъсах се задника да работя и между да си купя, човек работил съм в началото фризьор, защото съм, ни малко размешано фризьор, охрана съм работил, после и в Гърция направих бизнес, рента байк, рента кар. Караме ги последователно, значи ти Шумен, Бакър, там ти си енергийния бос на района. Чаквах. Ами то така излиза. Да. Защото и аз съм се занимавал с Бакър, ама ние аз какво правих? Аз като събаряхме там, имахме това, кажи го, плевнята, там събаряме такова жици-мици. И къде в плевнята жици-мици бе? Ами той има пак, кравите имат то, конете. Да. Те са тънки бе. Тънки, ама има и други, то като събираш, то винаги има отпадък. Да бе, има, да. И ги горях, аз ги горях на огън и то се разтапя. Слагаш ги да светна в рачило за раци и ако има някъде река, в реката вадиш и вече изтено. Ние така го правихме. Как знае? Ама аз това така съм го правил. Тонове са минали през теб. Много наистина. Сега няма да кажа. Приятели, правя това кратко прекъсване, за да ви кажа за едни от днешните рекламодатели, които подкрепиха това видео. Different Farm е българска компания, която произвежда висококачествени хранителни добавки. Може да разгледате в сайта, сигурен съм, че ще намерите нещо като за вас.
Уникалното при тях е, че продуктите им са тествани в независими лаборатории, като по този начин гарантират за качество, ефективност и безопасност. Имаме и промокод ALPER10 за 10% отстъпка, брато. За повече информация цъкайте линковете долу в описанието. Благодаря. Добре, ти след това видях, значи ти фитнеса и той фитнес паралелно тогава почва реално. Фитнеса още като тренирах борба и в училище много се биехме, наистина много. И искаха по педагогически стаи са ме водили къде ли. Ама лошо момче ли беше? Не, просто се биехме. Да, за кеф, такива шматки. Такова и те викат, ние бяха извикали един път баща ми и викат, нали, ето той се тренира борба, не му са достатъчно тренировките, така. И в Шумен тогава имаше само една фитнес зала. В смисъл такъв, не е като сега широко разпространено, тогава имаше зала Младост се казва. И отидах, те ме изгониха съответно, защото нямам 18 години. И трябваше баща ми и майка ми да подпишат декларация. То тогава никой не знаеше. Примерно аз на моите съученици, които не са да се занимавали пряко с някакъв спорт, нали, просто са си нормални деца и като им кажеш дъмбел или щанга, те не знаят какво е. Като му кажеш, виж какъв трицепс имам, той не знае какво е трицепс. И тогава като влязах за първи път в залата и направо се влюбих. Смисъл такъв, там останах. До ден днешен съм си. Това на колко години си? 14. Пак там някакъв. Те много силен пубертет си имал. Много и почнах много бързо да се развивам, в смисъл чисто физически. Има ли батковците правили са ви проблеми? В смисъл, ти пък коми ходиш тебе или някакви? Да, в училище, в Тоха. Нали знаеш, като влизаш в 9-ти клас за първи път, обаче то много лошо стана, че те не знаеха, че ние от спортното половината паралелка се преместихме да учим в Тоха в другото училище и ние сме само борчета такива. И един ме оцели по главата с морков. Като влизаш към като заек един вид, зайче. И аз се обърнах и казах, майката на тебе към после. Ти разбереш, че на някакъв 9-класник да каже някакъв 12-класник и съответно мина 15 септември и това вече не помня. Виждам в коридора и той е викал, точно ти ми трябваше. Към точно ти ми трябваше и ти. И само през кръста, като го изплясках на такова. И от тогава не съм имал никакви проблеми. В смисъл в училище наистина не съм имал проблеми. Да. Сега шамарили са ме и мене, нали? В смисъл, то винаги ако си се бил, бой гаранция няма. И дойдох тук в София и после преди лято се намерих едно гадже, и което то отиде на Миконос, всъщност. Много хора казват, че бил гей остров, аз там съм имал 3 връзки с мъже, шегувам се. С жени, разбира се. И тогава гаджето ми, тя замина и вика, Крис, аз ще пратя пари, аз тук се спуквам да работя, човек. Аз разживея в Княжево в един хостел, мъча се с фризьорство, на 2 места работя и трябваше да реша дали да обядам или да вечерям. Не можех да обядам и да вечерям. И така тя вика, идва и при мен и аз му казах на господин Капанов, викам така замина. И фризьорството, оттам го пренесах в Гърция. Поработих малко, обаче аз не тренирам. Не си отваряш салон, че ти работиш за някакво. Аз не съм имал пари да отварям салони и такива работи. Поработих си едно лято, обаче нещо се вкарах с тия гърците там. Нещо не ми хареса и си останах в къщи. И гледам един мъж там се запознава с мен и той вика, ти като Рамбо, едно, друго, трето, пето. Горе, гледам ги в този остров, много мъже ме заглеждат, разбираш? Викам, брех, мамо, стара тук, какво толкова ми гледа, И тя вика, тук на времето, нали, тъй. Викам, я чакай малко, седнах на компютъра, имах 2-3 готини снимки, такара, направих един флаер, пак аз съм завършил и за масажи и за такива работи, сертифициран за цяла Европа. Так, отидох до общината на Миконос, проверих колко струва да се изкара студио модул и на тази моята приятелка и викам, слушай, трябва да ми викам няколко хиляди евро. Викам, когато си спестила и изкарва и тя вика, що викам, правим масажно студио, масажно студио. Викам, такова. И направих масажно студио, ги убих цяло лято. На масажи яко? Не съм направил нито един. В смисъл такъв, намерих си хора, които да работят. Просто с моя лик, с моето лице. Жесток. Така и тръгна работата. И само мъже? Не, всякакви хора. Те си да ходят всякакви хора. Да, и стана аз като лице един вид. Си го направих. Такова. И много ма беше яд, че постоянно давам по 100 евро на ден, 80 евро, 70 за скутерчета. Обаче си викам, мамо, стара, аз не мога да докарам малко скутера тук. Вече бях изкарал 4-5 евра. В същото лято, веднага, взимам ферибота, прибирам се, тук влизам, вече имаше интернет, доста по-вече засилен. Това кои години говориш? 2012-та, примерно, нещо такова, 2011-2012. Прибирам се в Шумен, където има скутер на половин милион километра, на 1 милион километра, здрав, щупен. Натоварих на 2 курса, 2
2 пъти ходих, и беше къртско убийство каране. Закарах 20 скутера на Миконос. От Атина, каквото имаш, съм насъбрал. А той поне на Миконос сезона не е юни, не е 6 август, месеца, там е да. до септември, края октомври, началото, средата. И почва април. И масажо студио скутери. Почнах колко? Хай сизъна, в началото беше 40 евро на ден. Аз съм го купил за 200 лева. Той беше 40 евро на Ти ден. 2 дена си го избил. Ми да. Като се чупят, имам кой да ги прави. Имах един дядо Коста, той ми помагаше. София, но успоредно с това аз продавам и автомобили. В смисъл, купувам, препродавам, внасям всичко това да вметна, че и съм се занимавал и с колите. Просто винаги съм мислил варианти да не искам от майка ми, да не искам от баща ми тогава, да съм се по-един вид самостоятелен. Просто живота ми не съм бил този тип семейство, дето ето Криси, 100 000 лева мама, отивай в София, взели сме ти квартира, взели сме ти апартамент, ето ти ги 4 семестъра, 5 там на такова, само мама от тебе се иска да учиш. Няма такова нещо при мен, аз трябва всичко сам да се организирам. Не, че ако съм поискал, няма да ми дадат. Бизнес? Бумен! На мен много ми харесва при тебе това, че ти си много пластов. В смисъл, ти много неща умееш. Ти можеш, нали, бизнес да правиш, забавен си, ще стигнем и че пеене, актьорство и общо взето супер. И това е много яко, че ти просто действаш. Това ли е тайната? Да действаш? Да, ама да си сигурен вътре в себе си, че искаш да не те е страх от провала. Защото аз винаги всяко едно нещо, което съм правил, съм бил готов да се проваля. Много пъти как? Кое е най-големия провал? Или за пари? За пари имам. Не, за пари имам много. Имам стотици хиляди лева изгубени. Примерно някакъв път са ме лъгали с коли. Имам най-бързия пример, ще дам. 20 хиляди лева, мисля, че бяха, ме измамиха за едни коли преди време. И как? Така, в смисъл, защото ние работим с много търговци, примерно някой ти звъни с кола, тук брат, пускай депозит да я купуваме, нали, те. Аз ти пусна депозит и после нито видя тебе, нито колата видя. Ти не можеш да ги намериш. Не може как. Много съм се парил, нали. А как приемаш загубата от това, че ти губиш 20 хиляди лева? Аз съм губил 100 за един ден и лягам след обед и почивам спа. Как спиш? Нормално. Много пари? Много пари са, естествено, че са били много пари, но ако майка ми, аз съм много близък с майка ми. И майка ми, примерно, като всяка една майка, много се притеснява за абсолютно всичко, което правиш, нали, знаеш, нали. И аз казвам, маме, ако се притеснявам сега, ако седя, ако не спа, ако такова, какво ще стане? Освен да се съсипиш здравето, някакъв път просто няма какво да направиш. Има неща, които просто трябва да легнеш, да ги починиш, да ги преосмислиш и да нямаш пораженчески дух. Казваш си, нали, както от този сериал Под прикритие имаше една поговорка на този Иво Андонов, дето седи някакви проблеми, той каза, люлка, така люля. Много предатели, брат. Кой е бизнес или начинание, което си тръгнал, но не е станал? Нямам такъв. Нямаш? Наистина нямам. В смисъл, имал съм дрехи за втора употреба, няколко магазина, успоредно с колите. В смисъл, просто аз съм човек, който се мъчи да оцелява и се бори с живота. Някой така, ти имаш вече много, нямам много. Аз се мъча да оцелявам, мъча се да работя, мъча се... В смисъл, благодаря на Господ за всичко, което съм си го мечтал и станал, но винаги съм се целял да работя. Ти си казвал... Адаптивен съм. Като ти гледах твое видео, ти казваш, че живееш горе-долу с 300 лева на седмица. Сега така ли още? Или аз не го... Да, няма за храна. В смисъл, че ти си готвиш и реално ти нямаш толкова разходи за храна. Наистина нямам. Готвя си, искам да кажа, че сега пък имам един ресторант, дето съм намерил, дето ми готви, но той е, само да вметна, 40 лева на ден. Аз забравям за храна. Да. Ще ми кажеш после. От 20 години закусвам едно и също. Овес, гореща вода, една лъжица мед. Това ми е закуската и може би 2-3 яйца. Не повече, че почва да се фасти. Споделя мед, не знам откъде го вземаш. Супер. Много обичам. Значи нямам, аз съм много прибран. Имам пороците, всеки човек има пороци. Обичам много да си купувам дрехи. Което също не е лошо сега. Да. Салата и кюфтенца. Между другото, както се храня по този начин, ям по-малко. Някои хора ще кажат, че е малко. Примерно ти си искаш да сключиш договор с Господ, но има хора, които сключват с дявола. Това е разликата. Разликата е едното, че се продаваш, пък другото, че молиш Господ да ти помогне в твоите начинания. А другите, примерно аз съм горд, че не съм се продал душата на дявола. В смисъл, имал съм хиляди моменти, в които съм... сега нали, няма какво да лъжа, на мен и мъже и жени са ми предлагали хиляди левове за всякакви неща, но има хора, които могат да правят тези неща, има хора, които не могат да правят. Това е едно от първите ти участия, Емануела. Да, и до ден днешен ми е много голяма приятелка Емануела.
Как стана да участваш в клип? Това е 2010-та някъде. Точно 2010-та. Само да вметна, тогава като се снимах, звънна ми Елза Парин, няма забрани. Тя явно е приятелка на Емануела и някак се стигнаха до мен и искаш да снимаш. Как да не искам, бе, аз за това живея. В смисъл такъв. Тогава беше толкова престижно. Сега ако се снимаш, кажеш, снимах се, кажа. Тогава беше... Аз съм участвал в 10 клипа и то е... Това беше толкова... В смисъл, все едно като певеца и като изпълнител, много голямо нещо. И много, в смисъл, беше много готино изживяването, всичко и после, знаеш, какво стана? Половината певици ми се изредиха да ми звънят да се снимат. И имам още няколко клипа. Тук беше много интересно, защото Теди закъсня, някъде с 1-2 часа. Обаче тя идва и тя идва, не помня с каква кола, това е истинска история, но батко ти, освен че беше тук вече много изцепен, отивам с новата S-класа. Вече колите вървят, ти смятате 2013 година, отивам с 2013 година, мисля, че беше S-класа. А пък ти си, ти си статист. Аз отивам с най-скъпото нещо там и те всичките седят така. И тя Теди идва и после смисъл такъв, аз вече тръгвам, нали, и бам, е с класа и те всички се чуят да разбереш, какъв е сега това? Да. Смисъл, снимате го тук някакъв мускулес, защото нали, си мисля, че някой шматка такъв, разбереш. Пък аз цакъра, павкам си кафета, се фърчат напред-назад и така. Оле момент, в който да имаш, нали, то самочувствие е хубаво да има човек, нали, такова. Сега ти си готин печага, як, висок, ти си 1,90 м. 86. 6, добре. Як, стабилен, хубава кола. Има ли така, дава ли ти, в смисъл, има ли си такъв период, в който, малко да... Не, никога. От Господ ме е страх много. В смисъл такъв, правил съм го, пробвал съм. Един път няма да забравя, с едно АТВ имах и карах и се намъчих да се направя на интересен пред други момчета, които нямат АТВ и такова. Паднах по гръб, без малко не си скарах въздуха. Имах една S-класа, която също исках да се направя на интересен. Блъснах я в бордюра джантата. Господ веднага бързата карма, разбираш ли? И съм научил, че не трябва никога да се подиграваш на хората и никога да парадираш с нещо. Аз напротив. Ако не ми е бизнес с колите, няма да ме видиш никъде снимки с коли. Но понеже ми е бизнес и искам да се го рекламирам, го правя и ненавиждам хора, които, примерно, да речем, ние сме с тебе двамата, някой идва и не се фука, виж ми той, виж ми, но и аз съм такъв. Мисля, че всички сме равни. Дали сме роми, дали сме турци, българи. Човек, какво има? Аз съм го виждал много често по твоите в TikTok видеа, стига с тия, еди, какво си? Моля, човек, аз не мога, аз съм израснал от Кърмен в Шумен. В Шумен сме турско, в смисъл такъв доста голяма турско-ромска вълна. Моите най-големи приятели са роми и турци. Дай да стигнем до този преломен момент, където ти ставаш турбоизвестен, деца вика за един ден в България, човек. Не за един ден, последователно станах. Да, ама в смисъл ти просто това нещо, което направихте в София ден и нощ. Вие гръбнахте. Как се случи? Филм. Искаш да ти го кажа горе-долу как е горе-долу? Да, хронологично, ако може. Бях се върнал от Лондон, аз нямах и български номер. Дори преди един приятел Алекс, цунки му пращам. И негов приятел трябваше да ходи на кастинг. Никой не знаеше за какво. Някакъв кастинг, на мен също бяха ми писали. Но обявяват кастинг за нещо. Да, и на мен също бяха ми писали в интерес на истината. Аз не отидах на кастинга, не съм потвърдил. Обаче той моят приятел отиде и по едно време, защото мина един час, отивам, това е Лозенец. Гледам стъкла отвънка, като огледал, отвътре те гледат. Пък аз гледам ясно. И по едно време някой ми чука отвътре. Има и преди, че са още 200 човека. Не съм аз. Всичките. Да. И само ни вика, тук, аз, ти. Ти какво се занимаваш, бе? Викам, как с какво се занимава? Викам, с много неща, към това опасно в България се пита, викам, какво се занимава човек. И те, всички. Аз не знам, наистина, да клемам се не знам. Той, викам, бе, учил актьорско майсторство, ушки, викам, в Лондон. Викам, припитавам се по някакъв начин, продавам, купувам коли, някакви такива неща, викам, чудя се и аз, викам, на къде е какъв. Той вика, да, бе, актьорско майсторство. Викам, да, я вземи този сценарий, затвориха ме в една стая
Като се готов излез, се представя на маса 10 човека, примерно там колко. И излизам аз, почвам да играя, те направо, тогава продуцента Красен Янков, направо за ръчичката горе, моето момче, подписваш договор. Какъв договор? Чакай, аз не съм дошъл. Да. Никой не знаеше, че този сериал ще гръмне. Аз имах договор за 2-3 месеца. Мен ме уволниха на втората седмица от сериала. Ето, ще да питам защо. Ами, защото то сигурно го казвам, наплясках един, ама му набих му 2 шута на един, защото много ме ядоса тогава. Не на снимки. На снимки? Ама не, човек, аз спирам колата, тогава пак отивам, всички отиват, нали, кой с градски транспорт, аз отивам с S500. Ти отиваш на продуцента, колата, твоята по-хубава. Не беше по-хубава на моят продуцент, със сигурност, ама конкурентно способна не беше. Аз стои да си изкарам прехраната, аз тогава по една, по две коли не съм имал. Всичко, какво сме се разбрали. Ама виж колко е часа. Ай, че шефа си към мен, че дойдеш, станат проблеми. Бяхме се разбрали за 9 часа, вече минава 9. И отивам тогава, бам-бам, и един път ми дигнаха колата и отивам след 3 часа да я взема и платих някакви много големи пари, 150-200 лева, това е 2015. На други ден пак отивам на снимки, те бе, Крис, снимай бе, и да дигнат колата фирмата, че платя, викам, маните да срам. Абе, няма проблеми и 2-3 пъти. Слизам и той организатора, вика, спокойно бе, човек, ходи се снима и накрая идва организатора, усмихнат къдзелка и вика, ми дигнаха ти колата. Викам, какво? Викам, сега съм етапи, викам, той не ми дигнаха ти колата. И аз казвам, сега той му прави са. И аз ми падна преди, като му шимнах един, ти казвам, и той шефа дойде тогава, взе да ми крещи, да такова. Дълго и ме уволниха и аз тръгнах. Аз се извиних после и на момчето, и на това, спонтанно реагирах, нали, по-малък съм бил. Той вика, не, няма да снимаш ти повече. Той не ме хареса нещо като цяло. И аз какво да правя, човек средата на лятото. А вие за 2 седмици ви сте заснели 5 епизода. То не беше по телевизията още. И викам, гаскам Миконос, събирам тук скутери-мутери, който имам, звънем, че вземам 2 къщи и отивам да се бачкам за зона. И след 5 дена, 6 ми се звъни Нина, се казва, да е жива и здрава. Да знаеш, малко Краси ще звъни, да му дигнеш телефона, без да говориш много, те. Само Краси ми звъни. Какво правиш, бе? Какво да правя към мен? Миконос съм на плажа. Утре в 10 часа в офиса. Той човек нито ме е питал как ще се прибера от Миконос до София, нито да такова. Някакъв много голям машкар беше. И аз сутринта в 10 без 10, не ме питай как съм се прибрал, пред офиса строен. Добре, тук егото Има не върна. работи ли преди да кажеш, няма пък до. Не, аз много исках цялото сърце и душа да се снимам и може би моят образ стана така разпознаваем много и колорите, защото повечето от хората, не казвам всички, знаеш как беше, правиш един дубъл, бягат. Да мога да се тръгна, че 5 часа, че трябва да тръгвам и имам си то ма чака там. Пак аз искам още един дубъл да направим, то не ми хареса. Дай пак ще направим. Като ми пратят петък сценария, аз сядам, уча си го, задраскам кое не искам, звъня, знам кой ще е режисьора тази седмица, говоря с тях, може ли да променим, може ли да го вкарам това, може ли импровизация тук, може ли там. Всичко ми беше при мене с много... Ако ще снимаме до 12 часа, мен не ме интересува, аз няма да ти мрънкам. А ти реално той те връща, защото ти просто ставаш хит. Той ни очакваше, да, и имахме тристранен договор тогава и немците също писнаха Берлин Таком Найт, защото ние снимаме по тях. Където е Шантавия. Ей, тая Вероника, значи цял ден ми надува главата Вероника. Ето дойдохме, тук Вероника няма. Връщал съм се от Ню Йорк, Лос-Анджелес, Майами, Лондон, Германия, Австрия, Белгия, нотариуси, обедната почивка ходя, прехвърлям коли, джанти са мъкнат, брони по време на снимки. И този процента звъни един път, вика на този нов режисьор, имахме. Как сте, бе, как се чувстваш, нали, снимачната площадка? Как вика се носам горублене, вика. Тук има един, вика, татуирал, вика, постоянно някакви коли, бартери идват, тук фарчат, коли се продават, някакъв нотариус идват, подписват някакви документи, вика, аз не знам, снимам ли, и вика, какво се случва. Така беше при мен. Защото да не ми затърва и бизнеса. А той ли в крайна сметка ти вземаш 1000 и нещо? Аз умирах от глад, човек. Буквално, но пък с много любов се работих работа. После самия продуцент ми дигна заплатата. Имали сме много търкания, обаче в крайна сметка съм много доволен, че ме е избрал, защото това до голяма степен, до 90% е променило живота ми. Митака е номер 1. С него може да се купонясва, да се пие, да се... Кажи ми някой много забавен момент, който те... Ма то знаеш колко много има човек. Аз ако... Какво ти кажа? Моята жена тогава на едната и викам, затвори очи, отвори уста и в кадър тя отваря. И аз пипахам развалено сирене. Някакви такива щурти, детска работа. Имаше едно момиче, не искаше да снима. Викам, човек, ако искаш да станеш голяма звезда, без да казваме на режисьорите, без нищо, направо идва и викам по цици. И направо влиза в кадър си, но викам, аз ти казвам.
Как ти? Викам, аз така. И тъз влиза всички тя, стоп камера, тук какво става тук? Аз се обличи, ти да не е тук. Всякакви такива. Или първо снимаме те една маса. Ти не знаеш, имахме една маса, дето снимаме като в хола. И аз постоянно си играя с някой. Или първо, да речем, ти имаш микрофон, аз нямам в момента, защото нямам кой говоря, другия има и някой говори, аз почва и те такава, всички да смеят и те, стига се смяли, ще губя. Ема Кристиан не разсмива. Кога разсмива Кристиан? Той си нищо не е казал. Много е такива, смисъл... Готино, енергийно. Може да вземеш всички решения единодушно, а такива решения сам да ги вземаш. Си прав, честно. А добре, ти кога усети, че си популярен? Знаеш ли, това беше много смешна ситуация. Имах един Range Rover и се спусках от Княжево, аз още живеех в Княжево. И си карам и съм си пуснал някаква песен и аз много обичам колата да си пея. Като съм готвен на и си пея, и си карам си, такова съм смъкнал прозорците. И съм на Пирогов, на светофара и си пея. По едно време гледам само някакви хора път. Той е. Тогава за първи път няма да забравя една кола с много момичета и тогава разбрах, че съм за първи път известен. А това трудно ли е в началото свикнали с това да всички ти викат Митко? Тие още ми викат някой зона. Митко, един Мерцедес съм харесва при тебе. Кристиан съм, няма значение, Миткото знае. Викам, добре, Митко, викам. Тръгваш да Стига сега. Не викай, стига с тази стървиче, за ти там здраве. Чуваш ли какво казва момче? Как си обясняваш? Аз защото спомням, това беше наистина брутален хит. Наистина, защо според теб стана толкова успешен проект? Наистина успешен. Ами, може би, защото всички другите също бяха с много любов. Се вършиха работата и бяхме точно на прехода между бума на Instagram, YouTube в България и тия неща и после вече като навлязаха много жестоко Instagram, YouTube и всички социални мрежи, някакси иззеха функцията не само на сериалите и на телевизиите, а и на самите известни като тип известни. Поправо, човек. Да покана, че аз да покана. Аз къде знам коте, моте. А имаш ли такива трудни моменти покрай София ден и нощ? Постоянно. Неща, които много... Или по принцип, не само София ден и нощ. Кои са твоите много трудни моменти? По принцип трудните моменти са разделите с хора. Нали, на мен това са най-трудните моменти. Нали, човек, където има всичко, което е свързано с работа, с пари, с такова, ще ги изкараме, ще поработим, ще се стане. Но разделите ми с хората, главно те правят белезите на човек, нали, според мен, било то душевно и така. Това са трудните ми, но пък аз съм много позитивен, да така и много... Добре, дето сега, примерно, аз суд даже наскоро вчера, не, онзи ден, имаше един гост тук, който беше го оставил гаджето. Така? И той вика, аз в момента единствен начин да не мисля за нея е съсипвам се от работа. При теб, къде избива? Ами аз да ти кажа, понеже като всеки, нали, младо момче, повече тестостерон, първо правиш някакви неща, после ги мислиш. Но вече с годините първо мисля, после правя и някакси, нали, ако имаш 1 килограм брашно, дай го на майстор, дето се вика. Аз от няколко години ходя на треньор по личностно развитие, емоционална интелигентност, тип психолог, всяки такива, опознавам повече себе си, сближавам се повече с света, с природата, търся още повече духовното и някакси аз гледам много по-философски. Примерно, като съм се разделил с бившата ми жена, защото ние сме били женени, аз им вярвам, че тя е научила урока, с който трябва да научи. Аз съм научил моя урок от житейския път към нея и просто сме се раздели, защото ние сме научили вече. Дали сме си каквото мога аз да й дам, каквото може тя и просто така е редно, за да може тя да срещне по-добрия човек, аз да срещна по-добрия човек. Аз гледам по-философски, не гледам цяло много ми мъчно, умирам, припадам. Реално тя е била най-доброто за тебе тогава и ти за нея, но в един момент този човек се променя. Да, аз ги гледам нали, че много рядко мога да изпадна в някаква депресия, примерно, заради някой. Аз имам много големи загуби в живота ми, като баща ми, дядо ми, всякакви такива, нали, чувства. Нормални съм ги преодолял и вървя напред и такова, така че не мисля, че тип връзка или жена може да ме изкара извън релси. Аз обичам винаги да си държа под контрол нещата. Наръчник за стопани на кучета. Аз съм израснал с кучета от малък, даже майка ще каже една интересна история. Разкажи ми за тая любов към животните. Ти си осиновил доста кучета. Много кучета, да. Аз рождените си дни празнувам в приюти. Не знам, първият ми доберман е на 3 годинки съм бил, имам смътните спомени и от тогава до ден днешен аз без животно не съм оставал вкъщи. Не мога да го опиша и да го обясня, просто ги обичам, даже ги чувствам, че съм като един от тях, може би предния живот съм бил куче, не знам. А мислил ли да направиш приют?
Нямам толкова финанси, като че ли още да предварително с тази идея, мисля. И много парички трябва. Много и не съм... И то, за да има хубави условия. Това е важно. Защото и не съм на този етап в кариерата си, в смисъл и в бизнеса, в който мога да отделя такъв ресурс голям. Пазил. Миличкия. А кога приключи София ден и нощ и защо? 2018-та. Края. Ама защо приключи? Много са причините. Не. Знаеш ли, че ние имахме един рейтинг, който той седеше, не мърдаше. А вие бяхте в прайм тайма. Не мърдаше. Няма лято, няма зима, няма пролет, няма есен. Сериала не е спирал. Той се държи и нива, които те са повече от добре. Мисля, че дойдоха нови шефове в телевизията. А по принцип, като дойдат нови шефове, винаги има... Те тогава махнаха София ден нощ, махнаха Часа на Милен Цветков. Мисля, че тогава точно малко след това спряха и Господар на ефира. Те почнаха тогава реалитета яко. Игри на волята тогава почнаха. Махнаха ги, да, ми предлагаха 3 пъти за игри на волята. Са ми предлагали, съм отказвал, за Big Brother съм отказвал. А що отказваш? Не е моето, аз мога да работя. Не мога да си позволя лукса да вляза в такова предаване. Ето сега даже мога да го покажем на хората, нали, ако удобно. Снимаме от 1 час. Имам, ти го покажи колко пропуснати имам за 1 час. 84. 18 пропуснати има, да. За 1 час. Да. Чакай, такъв, да видя колко. Ти представяш ли си, ако вляза 3 месеца да гоня като някой коза са кетря по скалите там и да скачам варели? Колко имам аз? Ти си на самолетен. Не съм, просто нямам. Колко е тъжно. Но става въпрос, че ти представяш ли си, сега трябва, като свършиш, ти трябва да върна 40 обаждания. А добре, защо? Как издържаш това да водиш? Много е трудно. Много е трудно. Изпързва човек. Аз съм отговорен, освен за мен в момента, за още 20 човека. Тия 20 човека, те имат семейства. Те чакат на мен, аз чакам на тях. А докато чакам, а ти имаш предел. Кога идва твоя предел да кажеш, ай ще фърляш всичко и да... Не мога да фърлиш. В смисъл, ти си отговорен. В смисъл, мозъкът ти, той просто... Много е трудно. Ето е моята ничарка. Сега ще отидем на нейните братовчеди и роднини да дадем храна. Как възстановяваш? Как почуваш? В гората с кучета и на църква. Това ми е, нали, със смисъл, не са правя на някакъв, да не си мислят хората, че нещо, нали, са правя на Божа Краечка, имам си моите пороци, имам си... Такова, но общо взето е това при мен. Кой ти е най-големия порок? Дай, друго ме питай. Чакай, защото аз сега... Ти в твое видео, аз ще го намерим. Трябва да го намерим. Ти само трябва да видя в кое видео. Ти казваш, че си спал с 20 жени. И 5. Може и по-малко. Ма аз съм много срамежлив. Имай го предвид, хората не го вярват. Не държа и да го вярват. Това е за най-близкото ми обкръжение. Хора знаят, че аз първо мога да изляза да изпея песен пред 30 000 човека. Обаче, когато имам симпатия, чувства към някой или нещо такова харесвам, аз съм много срамежлив и не мога да се отпускам. Така те много хора не го разбират. И аз съм израснал с 2 жени, с сестра ми, с майка ми, съм научен да почитам, да уважавам жените и не мога по този начин, както повечето мъже ги изпът и фърлят ги. Смисъл, нали спът изчезват, днес ще спа с тая, утре па с оная, па трети ден с тая, па четвърти. Аз съм малко по-друг тип тесто. Кажи ми, ти в какви връзки си? В никакви. Аз съм си сингъл. Но аз съм си щастлив, аз нямам... Ти си екстра. А добре, кога според теб има кога една амбиция има предел? Кога не трябва да се минават тини граници на това, да човек да се самозабрави? Съм ги пренебрегвал сериала много. Връзки съм се развалял, всякакви неща. Виж, то е до себе осъзнанието. Кога ще го осъзнаеш, че не трябва да самозабравяш. Аз съм го осъзнал в много ранните си години. Когато гръмна София един нощ, той гърмя 5 години. В смисъл, той не е постоянно напрежение хора. И аз съм знаел, тогава имах едно гадже, Мария се казваше, която тя много ми помогнала да се изгрея като човек, като мъж, като характер. Много такива ключови години за мен и вика, човек, тия хора се снимат с тебе не заради тебе. Аз казвам, не, ти ми завиждаш, нали, вика, не. Вика, те се снимат, защото да могат да пратят на другия си приятел да се изфукат, че са снимали. Нито те уважават, нито ги интересуваш, нито... Има хора, които се снимат малък процент, уважават творчеството. Има повече, защото си алпер, разбираш ли? Или защото си християн и за да мога да прати на някой, той не го интересува от тебе. Съм бил, но не и с тебе, ти какво направи с мене? А добре, след София ден и нощ ти почваш музикална кариера. Да, това е следващата ми мечта. Как дойде вече този момент? Леле, а тая песен в кога не съм я чувал. Това ти е първата песен. Пред очите си мити, даже друга минели. А
Как дойде този момент? Как реши да почне? Искаш ли така много интересно? Тук с... как се казваш? Шегувам се. С нея такова бяхме някой на 4 месеца връзка, 5. И аз бях их споменал, защото вече беше свършил София ден нощ. Аз винаги съм искал да направя песен, и между другото съм първия от тия тип реалити звезда, тип звезда, първия, който прави така песен. Всичко е тук по моя идея. Тия стени разбити, тук бях много зверска форма. Аз никъде не съм казал, че искам първо, че съм певец. Никога не съм казал, че сега ще ги разбия. Нали. Аз съм се го направил за мене си. Утре като удартия и като пусна на внуката, да кажеш какъв дядо си имал. Примерно ти казвам. Някакси ми е бил мечта. И просто тогава се запознах с Джулия преди това и аз си казах, искам да се направя песен. Аз даже бях свързал с Даниел Ганев, вече бях си говорил да направя песен и тя каза, или иначе аз даже мислех съвсем друга певица да направя. Да кажем, че Ганев е един от най-добрите. Да, той е най-добрият. Тогава Джулия вика, ти като ще правиш други певици, защото не сме се заедно. Обаче е голяма грешка, в смисъл не че грешка, нали, защото аз така иначе не съм певец. Нали. Джулия е една от най-добрите певици в България. Наистина мога да го заявя. Не, че ми е била жена, въобще не ме интересува. Просто наистина като... страхотни хитове има. Абсолютно, да. Момичето много пее. Като минава време разбираш, за мен не е грешка, не мисля, че и за нея е било, защото като гледам има 5 милиона гледания също, но грешка от така гледна точка, че един човек, който е неопитен в пеенето, както аз, с такъв голям глас, нали, звучи още по-зле отколкото е. Защото сега ако направя двама, където са не толкова можещи, примерно ще звучи малко по-приемливо. Искаш да направим песен заедно? Може да направим, ще да направим. И то ще е готино. Но просто гласовете ни, тя е уникален глас, човек. Ти няколко песни пускаш, около 6-7 песни са. Да. Последната ми е Овен, имам Паля с цигара с Лучано, тя е уникална. Примерно виж Лучано, той е много добър певец, обаче моя глас с неговия много се пасва. Сърце назаем, аз ще си поискам, паля си цигара. И примерно песента стана, изгърмя в Радио Веселина, мисля, че беше хит на седмицата или на второ място, нещо такова. С Бисер Кинг имаш? Да, новите коли от миналата година и Овен имам. Но тук много са кефе, много съм тук, и формата, и песента, и мелодията. Виж, това е от Шумен Гена, виж какво става. Шуменската кръв си е Ти Фики, гледай. Да. Фики също е много добро момче и той ми е приятел, че познаваме се, градски ми е. Когато свърша ще повторим, после пак ще спорим. Има ли цена, която си платил да си християн? Не, никаква. Абсолютно мен Господ толкова ме обича, толкова ми помага. Не мога да кажа, че нещо съм преглътнал, нещо съм направил против волята ми, за да бъда това. Не, цена е примерно да се лишиш от нещо, което искаш също, но пък трябва да го направиш, защото примерно да ядеш ребра, ама ти не ядеш ребра. Това е 20 години лишения. Тогава, ако трябва да съм честен, това са 20 години лишения. Мисъл, нали, хората могат да видят и във Фейсбук, аз ги качвам и в Инстаграм. Примерно сега както изглеждам и примерно когато съм бил на 15, аз нося един същ размер дрехи цял живот. Аз нося М и L. Цял живот аз нямам диета. Някой каже, ти си на диета ли си? Аз нямам диета, мен това ми е начин на живот. Искаш да ми кажеш, че ти примерно, ако не е като, защото аз какво правя, аз като седна и ям, тогава го изпирам да ям, когато стане тежко. Не, много рядко. В смисъл, много рядко. Не, стигал съм, когато съм читвал нещо, нали, да си позволя. Мичо, какво правиш с нещо? Чакай, сега ще ти обясня. Какво? Майко, нали са глупост, майко? Тук има това видеоуроци. С мама. Това ми е екранната майка, да, и до ден днешен се чуваме с нея, поддържаме се връзка, уважаваме се, виждаме се. Много си я обичам. Наистина гръмна това видео. То гръмна 5 пъти. В смисъл, един път гръмна, когато му беше времето да се гръмне, като качихме. След това гръмна в TikTok, после навсякъде, дори в Нова телевизия беше гръмнал после пак. Като ги уча на интернет. Много е смешно, наистина. Че на кой приказваш сега? Ние сме само двамата. Че да ни откачим, Аз ли да откачим? Брачо, има ли за нещо, за което съжаляваш? Не. Конкретно не. Всичко е с причина се е случило, трябвало да се случи и така. А какво искаш да ти се случи? Семейство. Семейство, да си имам хубаво семейство. В смисъл такъв, нали, аз не страдам от липса на внимание, но да съм истински много щастлив и да си развивам бизнеса и да помагам на хората доколкото мога.
те гледат на снимки, гледат сега там, работят, се показват на приятели и в един момент вече чакат момента, в който ще видят на живо, наистина е неописуемо. Вярвам, че наистина абсолютно всичко е възможно. В смисъл, защото ние сме тръгнали, поне аз съм тръгнал от нищо, аз съм работил общ работник, работил съм бакър, както говорихме, работил съм фризьор, само и само за да стигнат целите си. Имам една идея. Дай да я направим. Имам една идея, искам да направим още едно видео. Искам да ме допуснеш малко повече. Но ще е готино, забавно. Сега тук беше по-емоционално и по-такова. Ами, искам да е малко изненада, защото реално имам една идея да стартирам една концепция от много отдавна и искам ти да си ми първи гост. И не случайно... Искам да кажа, че големи имена са ми потвърдили, не че ги сравнявам с тебе като певци и такова, но ти като лично си ми... Да, нищо ти гледам, да, и какво? Байпаса ли искаш? Да, я гледам колко. Камери, да. Но ти си ми просто като човек, обещавам, като ежедневие, като такова, много е яко. Ще е интересно, ще го направим, обещавам. Добре. Ето, убий ми печата, обещавам. Виж сега, и в края на видеото една песничка да изпееш. Коя песничка да ти изпее? Обаче бял. Обаче. Девойко Марихова. Стига ти само някакви трудни песни, моля се. Казахме, че сега ти моля се. Да, Йовано Иванки. Кел. Дискотека ме сайора пирава, дикава. Братчето ми беше, за мен беше голямо удоволствие. И за мен също. Страхота. Много се радвам. Хора, пишете долу в коментарите какво мислите за този епизод. Наистина очаквайте скоро. Искам да направим едно видео. Просто ще е жестоко. Даже толкова много ще хареса, че пак ще снимаме. Добре бе, обещавам, правим го. Сега да гледат тук да ударят към банките, да се абонират и за тебе да се абонират. Значи 200 000 до втората година, на втория ти рожден ден искам 200 000. Дай Боже. Заслужаваш, наистина. Но трябва да снимаш. Ще снимам. Не бе, ние снимаме просто по-така... По-рядко. Да. Заложи го един път седмица по едно. Да бе, те постоянно ми се карат, че го даже заложа. Ако трябва в един ден снимайте две. Как да стане, виж, че аз не ми спира телефона да ми звъни. Сега направо страхова неврозема, като изключим тук веднага почва, но знаеш. Търсим ден и нощ аутогруп, търси да наеме човек да дига телефона, да е копие. Ти да говорят. Да, ама ще говорят, когато... Вижте, аз разбирам, но ще говорят с теб тогава, когато вече трябва да се говори. Защото сега със сигурност има хора... Ама аз имам 20 човека екип, които са при мен и въпреки всичко те пак искат с мен, разбираш? Нормално. Сега те не могат да ги купят. И аз ще изкупя кола от тебе, надявам се ми подариш злато и мод. Ще подари ми. Шампанско. Ти не ги учи хората за те, защото после няма да искат да купуват кола. Да. Добре, благодаря ти, врачето. Чао и желая всичко най-добро и благородно. Чао.